Здравейте! Днес ще представя една изключително бърза, лесна, вкусна и много здравословна рецепта, измислена от моята майка, а именно стек от целина. С прочутата майонеза на доктор Сотирова, модифицирана с наши подправки. С тази рецепта може да зарадвате вашите близки, защото е уникално вкусна. За целта е необходима глава целина, която трябва да се обели и нареже на 4 приблизително равни части. Поставяме в тенджера на пара и слагаме на котлон да се вари. А сега да направим майонезата. За целта са ни необходими 6 сурови жълтъка, 2 свире полюти чушки, чесън, копър, ако е пресен ще е още по-добре, авокадо и лимонов сок. И блендираме. И майонезата е готова. Майонезата е аналог на нормалната майонеза, като рафинираните мазнини са заменени с авокадо. Толкова е вкусна, чак да си оближеш пръстите. Да е жива и здрава, доктор Сотирова. Проверяваме с вилица дали целената е омекнала. Вече е готова. Стекът е готов, поливаме обилно с майонеза и аранжираме. Комбинираме го с обилна салата и бон апетит!